викаш, не мога да чуя. Тук ли ще е? Аз мислех по-нататък. Аз разбрах, че е там до края. Да. А преди така аз къде да спръса? Я се изпрей малко. Аз така и не те разбрах, кой искаш да направя. Така и така спират двата мотора. Какво сме да разберем толкова? За мен съм разбирал. Какво? И колко до стената там гледаш? Че да... Трябваше първо аз да влезна или първо ти е тук? Аз съм ти направил място, какво искам сега? Трябва да съм махнал хотела, да мога да паркираш. Колко има назад? Да караш, не знам. Не трябва да мани всички камиони сега. Ай така, преча ли? Дай близко до стената, бе. То голяма работа са за 1 милиметър. Стената, чмината, чмината. Ами, спри го на седата на пътя, къде да минаш толкова? Кой има назад още? Тук да не се смеете ли, ако ще се разправим. Сега аз тази стъпенка, нали, дава наклон. Като съм толкова наврявам, как да спра според теб? Не на такова, изправи го на това. На кое? Хайде бе, друга стъпенка. На кое да го изправя? На другата стъпенка, не на... Аз как да слезна от мотора, като нямам място? Другата стъпенка. Да, и аз как да слезна. Айде.